В 21 век ние всички в група вярваме, аз не се отделям от вас, в това, че ние сами решаваме съдбата си. Че всички решения зависят само от нашия ум, опит, интелект, воля, нали? В голяма степен може да приемам, че е така, но всички тези неща, които изборих, се влияят от паметта на рода. Родовата система представлява морфологично поле, което създава информационна подложка. Ние не можем да вземем решения, които не са в тази подложка. Не можем да помислим дори за това. С какво да го сравним? Ако да кажем, един човек никога не е виждал влак в живота си, не е чувал за влак, не знае на картинка, на никак. Да кажем, че е живял в място, което няма тази идея, никой не е разказвал, нищо не е знаел. Той няма как да мисли за влак. Той не може да се сети за това. Ако някой се опита да му разкаже какво е влак, той вероятно ще използва други термини, а не влак. Ще каже, това е едно желязно голямо, като много камиони наредени едно след друго, който върви по един железен път, по една желязна пътека, ще каже. Тоест той няма думи релси, няма думи вагони, няма думи влак, локомотив, защото човекът не знае това. Ето така сме ние в родовата система. Ако в твоята родова система не е заложено това, което се изисква от самият род, или на родът му трябва, за да оцелее и да продължи, това е основното. Всеки род иска да продължи. Няма как да мислим в тези параметри от себе си. Няма как да дойдат при нас. Вие ще кажете от книгите, от филмите, от образованието. Не. Дори това идва при нас предопределено. Едно дете ще прочете тези книги, които види в дома си или в библиотеката в училище. И ако в дома му или в библиотеката в училище няма книги, които то може да прочете, няма как да стигне до тях. Тоест, ние наистина сме предопределени в своите избори до голяма степен от наличната информационна подложка на рода. Това, което родът ни знае и може да ни каже.